естествено. Разбирам ви. Наистина толкова съжалявам. Каква има? Изглежда, повече не съм желана на летище Малибу. Очевидно, причинявам стълкновения от фенове, папараци и доброжелатели, както и сериозни закъснения. Сега как ще обикаляме света? Чакай, ти не беше ли пилот? Чакай, аз не бях ли пилот? Ще ми трябва мой собствен самолет. Хей, хора, може ли да четете малко по-тихо? Съжалявам, Ракел. Разбрахте ли всички? Разбрахме! Тихо! Браво на вас, момичета! О, не! Барби, ти сглобяваш някакво нещо! Това е самолет! И нямаш нужда от помощта ми! Представяш ли си? Чувствам се малко замаян! Е, можеш да ми помогнеш да сглобя кабината с фюзелажа! Заемам се! Дръпнете штурвала назад и натиснете педала за крилата. Штурвал... О! Благодаря, Челс! Забравих! Става ми лошо в самолет! Какво да ти донеса, миличък? Какво имате? Имаме мазен двоен бургер с лук. Пица с аншуа и артишок и яхния от миди. Допълнителни миди. Да. $47. Какво? Изглежда, попаднахме в лека турбуленция. Погледнете индикаторът за отклонението и издърпайте штурвала толкова колкото... Не беше толкова трудно. Благодаря ви, че летяхте с Air Barbie. Моля, отваряйте внимателно багажните отделения, защото багажът може да се е разместил по време на полета. Искам пак! Този самолет е напаст! Ще се оплача пред областната управа, кметството! Не знам какво ще правиш с това чудовище! Тази напаст! Този... самолет! Аз обичам високите скорости!